Да, здравейте. Нали, бях се изключил в FIFA без да сейф на отбора. Или пуснам пак същия отбор. Като виждате, сега ще играем срещу този, където беше излезнал. И да. Добре, да почваме. Играм на бегинър, само да кажа. Не можах да го пусна на симикро. Нищо, вкарам повече голове. Тук какъв финт на Дрогба. Шут на Дрогба. Шут на Дрогба, гол! Това е Фернандиньо. Извинете за смотаната ми грешка. Това е Фернандиньо. Леле, просто не мога да повярвам какъв съм смотаняк. Ние, нали, пак го си направим този отбор. Така. Но първо те трябва да ги победи. Сега тук да ви... Това ще е фаул. Който ще го изхвърли Цес. Аз пък ще ви изхвърли. Извинете, ще ви изпълни. Аз пък ще хвърли. Добре, така. Да знаете, няма много батерия, може бързо да ми падне батерията и да спре клипа. Затова не се притеснявайте. Ако искате да играем с друг тим, коментирайте. Само който иска, разбира се. Така, още един гол за нас. За мен това не е радост на бегинера. Вкарваме. За кой път вкарвам на бегинера? Добре. 2-0, добре. Поне ще ми включи там и работи. Финт на Диего Коста. Плана към Дрогба. Дрогба, опитва се финт. Финт на Дрогба, шут на Дрогба. Гол. Да, 21-та минута. Дидие Дрогба вкара. Трети гол. Не е много радостно. Както знаете, в един от епизодите играхме срещу Барселона и ги победихме с 3-1. А пък в седми епизод, този 8, в седми бяхме правили така. Бяхме там, играхме срещу Борусия. И така, сега ще се върна. Така, здравейте. Извинете, малко влезе. Извинете пак, сега. Така, да продължаваме. Кога притежали? Не задълго. Сега шут! Гол! Милка са, 31-та. Съм изненадан. Баш няма много батерия. Да стигне поне за матча. Следващия епизод, може би ще си говорим повече за отбора, ще правим там смени. Може би ще сменим отбора, зависи ако искате, коментирайте. Добре, тук се рейна. Дори не мръдна. Просто не мога. Нямам дума. Добре, да продължаваме. Меси. Добре, сега още. Така. Сега е следващото подаване. Какво ще направи тук Дрогба? Подаване. Тук Дрогба. Това е засада обаче. Тук не знам защо просто не я варих. Опитах се някаква асистенция сигурно да направя. Така поне си мислям. Така. Душе или Долчес, както аз му викам.
Така, ще върнем. Сега, да продължаваме много бързо. Нямаме време, ним 10%. А знаете като се снима колко бързо пада батерията. Добре, сега свършихме първото. За 4. И тук с Фабрегас. Шут първо на Дио Коста. Бивна от вратаря. Дио Коста. Продължаваме. Когато се атака изобщо да пуснем и гол тук. Направо. Срещу такъв отбор да напуснем грешка. 6. Тук дали ще стигне? Не трябваше тук толкова силно и шутва, нали да го подавам напред. Тук просто едно излъжщо подаване ще е достатъчно. Но щом така е направено, нали, така сме го пуснали. Следващия епизод може би ще е с друг отбор. Ще правим смени на отборите. Вие ще кажете, нали, кой отбор от тези всичките ще ви покажа. Даже още съм в този епизод. Тук Марко Ройс слиза на място на Педро. Това е интересно. Видим тук центриране. Марко Ройс се чиства. Както винаги. Той винаги е бил слабостта на... Така. Дрогба вкарва 7 гол за нашия лучител. 9 гол, 66-та минута. Добре, да продължаваме така да играем и всичко ще се оправи. Колко повече голове, толкова по-добре, нали? Мадрес го е казал. Футболист също. И тук имало засада. Това ще беше 8 гол. Но тук си нямаше засада, разбира се. Съдията пак е от тях. Тук той ще опитва да мине защитата. Минава я! Но изчистване. Вие видяхте, нали, на... Там на кои? Тук Дрогба. Изящо подаване към Азар. Пинтове на Азар. Шут на Неймар. На Азар, за Неймар. Както знаете, Меси и Неймар са от нашия отбор. Ако искате, може да вземем Златан Ибрахимович, който сега сме ни отбор. Сега ще върнем. Добре, да продължаваме. Само какъв интересен. Добре. 83-та трябва да вкараме поне 9 гола. Още един гол не трябва да вкараме. Без толкова. Тук шут! 9. 85-та. Тук ще вкарва 9 гол. Вкарваме 10 за 0 да стане. Това е много интересно. Ще е най-интересният мач, в който сме играли.
Така. Нали, видихме... Ето сега ще ви покажа, не, в следващия епизод ще ви покажа. И там, горе-долу отборите, ако искате сега да видите. Следващия отбор. Добре, айде сега ще ви покажа. Ето, първият отбор е нашия. Не е това нашия. Тук има Дидие Дрогба, Агуеро, Давид Силва, Фернандиньо, Фернандо, не, това е Яторе, Уилям, така, нали, Филипе Луис, Шкъртал, Компани, Винсент Компани, този, как беше, от Челси, не знам, и Джо Хат. Така, следващия отбор, ето този, Меси, Ибрахимович, Давид Силва, Иниеста, той не го знам, Пике, Давид Силва, Дани Алвес и вратари на ПСЖ. Следващия отбор е тук, нали, Ибрахимович, такива. Така. Следващия отбор е този, срещу който играхме сега. Ето това е нашия. И нямам повече. Казвайте, нали, избирайте от 1 до 5. И това от този епизод. Дано да ви е харесал. Коментирайте, лайквате и до следващия епизод.